днешният епизод на Need for Speed Payback. Ще се състезаваме, ще тунинговаме, ще се приплескваме, ще печелим. И освен това ще направя едно раздаване на копия на тази игра. Единствените изисквания са да поканете ваши двама приятели, които не са абонирани за канала ми, да се абонирате, да спуснете нотификациите, да харесате този клип и да ме последвате в Instagram, където ще раздам ключове за още няколко произволни игри. И без повече задържане, нека се впуснем в днешният епизод, който ще бъде изпълнен с офроуд лудници майка. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в днешният епизод на Need for Speed Payback. Точно така, отново сме тук в игра с нашето невероятно скамазно голфче, което направихме предния епизод. Но днес е време да продължим с нашите състезания. По-конкретно да продължим с офроуд състезанията, защото днес мисля да се захвана само единствено с тях. Ето тук имаме едно офроуд състезание, с което мисля да се захвана днес. Но нека първо да вляза в гараж, защото ако спомните предния епизод, изпълнихме едно състезание с нашият невероятен Land Rover Defender, който се намира ето тук. Направихме разни подобрения по него, но нека не забравяме, че имаме ето това чудовище. И днес искам да поиграем малко с него. Но преди да започнем, естествено, трябва да му направим някои нужни модификации. Вау, вижте просто, вижте какво гигантско чудовище е този Ford F-150 Raptor. Но като за начало мисля да рестартирам всички визуални подобрения по него. Но нека всъщност да омахнем и самия дизайн. Както може да видите, вече имаме почти фабричен Ford Raptor. Аха, вече имаме напълно фабричен Ford Raptor, с който може да се поиграем. Та нека започнем от предниците и мисля, че тук имаме абсолютно всички части отключени с него. Добре, имаме почти всички части, не може да сменяме спирачните дискове и самите спирачни апарати. Но това не мисля, че е проблем, тях може да ги променим по всяко време, след като, разбира се, отключим самите мисии за това. Но нека започнем от предницата и да видим какви решетки имаме тук. Между другото, ще имам подробни билдове на всяка една кола в тази игра, по-нататък, когато приключим с историята. И ако все още не сте го направили, искам да следнете долу при лайк бутона и да го приплеснете с силно положение, за да има още повече Need for Speed Payback. Та тук имаме една интересна решетка, която беше на тунингования вариант, който видяхме преди малко. И тук имаме още една, която маха логото на Ford. Не мисля, че това изглежда яко, нека оставим фабричната решетка. Естествено имаме фарове, които може да променим и сякаш искам да сложа тези лилавите фарове. Но ще изчакам малко, тъй като искам да видя какви части има и дали те ще се подхождат с всичко останало. Та нека преминем на капака и да видим какво има тук. Между другото, този Ford F-150 се задвижва от абсолютно същия. Мисля, че 3,6 литров V6 EcoBoost двигател, който намираме в Ford GT, така че... Интересно ми е как ще звучи това, между другото. Та от всички капаци, може би ето този ми харесва най-много. Затова нека го сложим и да преминем на калниците. Тук мисля, че ще има лудници. Та тези калници бяха на тунингования вариант преди малко и това вече... Това изобщо калник ли е? В смисъл, вижте какво гигантско нещо. Вау, просто нямам думи. Това е гигантско. Но ми харесва, честно казвам, така че може и да го оставя. Тук имаме общо взето фабричните калници, само че са малко по-раздути. Но мисля да използваме това. Вижте колко зверски изглежда този Raptor в момента. Ле, наистина. Да, също ще направим и на задните калници. Ще сложим с тези чудовищни дупки просто. Черни дупки. И сега ще преминем на сайдскъртовете. Не знам дали точно така се нарича това нещо, но ако ви прави впечатление, тази степенка тук е доста по-тънка. Това е защото тя не е точно степенка. Това е тук, за да пази боята от камъчетата, които биват изстрелвани от гумите. Да, това се случва, когато се движим с над 150 км в час извън пътя. И имаме няколко варианта на тях. Та, честно казано, ето тези тънките ми харесват най-много. Тъй като те са най-лекички, нали? Това е тритонен камион сигурно, обаче нищо. Трябва да сложим най-леките степенки. И сега, нека дойдем тук на предната броня. Да видим какво имаме тук. Това е фабричната броня, има някакъв щит отдолу. Но, о бой! Тук започва да се случват лудници. Това между другото са доста яки брони и... Честно казано, ето тази ми харесва най-много. Имаме и ето тази другата. Имаме два варианта на ADD. Всъщност това ADD Offroad ли е, не знам. Но честно казано, двата варианта тази ми харесва малко повече, освен това е безплатна. Нека спестим малко пари, които после ще вложим в перформанс модификации. Но може ли да променим огледалата, между другото? Не мисля, че може да променим огледалата. Но може да променим стоповете. Та тук имаме Need for Speed Design, който е безплатен. Имаме и леко затъмнени стопове. Знаете ли какво мисля да използвам Need for Speed Design-а?
това е малко по-обезцветен. Обезцветен стоп. Да. Та имаме и задни брони. Нека видим какво се случва тук. Имаме отново някои избора на ADD, които всъщност не изглеждат никак зле, но може би ще се спра на ето тази опция. $675, нека я закупим. И дойде време за ауспусите. Нека видим дали имаме някакви гигантски уредия. Ето тук. Имаме двойни ауспуси, които не изглеждат зле. Босозуко и тръбина камион. Добре, това е малко странно, но имаме някакви интересни избори. Holy! Добре, това са гигантски ауспуси. Тук имаме подобни гигантски ауспуси, само че са леко закривени нагоре. Ето тези двойните тръби ми харесаха най-много, защото другите мисля, че са прекалено големи. Да, сега ще задържим ето тези или ще сложим някои. Въпреки че и фабричните ауспуси ми харесват, ако ги имаш и в черно, щях да изглеждат много добре между другото. Нека използваме ето тези всъщност. Да, нека спрем на възможно най-гигантските ауспуси. И сега, имаме ли таван? О, да имаме руф опция. Та, о, бой! Добре. Мисля, че това просто няма как да не отиде на нашата кола. Нека го сложим директно. И мисля, че получихме един зверски пикап. Holy moly, вижте колко е гигантско това нещо. Но нещо не ми хареса капака. Мисля, че трябва имаме нещо малко по-ненормално. Примерно е това. Или ето това. Нека спрем днес тази опция. И да, това е просто един гигантически камион. Вижте колко е грамадно това нещо. Направо не мога да повярвам. Но, нека проверим джантите. Тук искам някакви истински оффроуд джанти. Например, ето тези. Тези джанти на World Racing ми харесват. И то доста. Не мисля, че някакви подобни джанти ще отиват на такъв гигантски пикап. Затова нека спрем на истинските оффроуд неща. Ето тук. Най-вероятно ще им намалим малко размера. Естествено, не може да променяме размера. Но, проблеми няма. Може да ги пребои да сами всъщност. А не, това са гумите? Или спирачните дискове? Чакай малко, не може да променяме гумите. Как така не може да променяме гумите? Поне може да ги пребои да сами. Може да ги пребои да сами. Флилаво между другото изглеждат яко, но ще изчакам малко с тази опция. Искам да видя първо как ще изглежда самия камион. Да нека сложим абсолютно същите джанти и на предните гуми. О, това нещо започва да изглежда епично просто. Не мисля, че тези гигантските камъни са най-удачния избор. Може би ще ги заменя за нещо друго, но а сега ги оставяме. Вижте колко яко изглежда този камион. Но сега мисля, че е време да измислим някакъв дизайн за този камион. Затова нека дойдем тук и нека видим какво има в community таба. О, това между другото камуфлажен камион. Това изглежда яко по този начин. О, боже мой, мисля, че тук ще открих най-якия дизайн. Вижте този гълв дизайн, вижте колко яко изглежда той. Уоу, добре, това е мега степено. Но искам да видя как ще изглеждат ето тези калници. Това изглежда също много яко. Чува се дали да ги задържа. О, вижте колко яко изглежда този камион по този начин. Вижте колко яко изглежда този камион с гълв дизайна. И ако направим фаровете, може би жълти. Как ли ще изглежда това? Окей, може би не жълти. Не знам, но в момента това нещо изглежда сцепено. И естествено, нека си променим табелата докато сме тук. Ще сложим една съкъма за табела както си трябва. И ще променим фона, разбира се. Защото просто някак иначе. О, бой! О, бой! Това нещо. Този камион изглежда супер цепен. Та мисля, че сме готови с дизайна на нашия Ford Raptor. Леле, това нещо дали не изглежда брутално. Смятам, че направихме възможно най-сцепения камион, който може да бъде направен. Единственото нещо, което ни остана да проверим е дали може да го вдигнем още повече. Мисля, че можем в интерес истината. Не, това е максимума за съжаление. Ще да е много яко, ако имахме оранжево фолио за фаровете. Смятам, че тогава наистина ще изглежда брутално. Но, начинът по който изглежда този камион в момента е невероятен просто. О, дори имаме някакви ваните неща. Добре, това е интересно. Имаме въздушно окачане, имаме бибитка. Между другото, какви бибитки имаме? Изглежда, че нямаме отключени бибитки. Това е тъжно. Но 440 конски сили, максимална скорост от близо 250 км в час. Ускорението ми от 0 до 100 км в час става за 5,5 секунди, което не е никак зле за такъв гигантски камион, който със сигурност тежи над 2,5 тона. Но бе крайно време да излезем от гаража и да заведем този камион в неговият естествен хабитат. Уу!
Раф ни прати информация за нещо. Добре. Нека чуем как звучи този камион в интерес на истината. Тази хвърля пламъци. Добре, звучи като вещак, но не звучи никак зле. Ако мога да кажа това. Въпреки, че беше звук, да. Малко трудно се впарат, но нека да излезем и да покараме малко. Може да го настроим всъщност в интерес на истината. Та, може да направим по-меко самото окачване. Оп, намали! Power steering, може да го направим малко по-лег, примерно и така. И grip balance, мисля да го оставя по средата. Но нека да отидем към днешната мисия и да раздробим всичко, което има там. Окей, в момента сме се запътили към нашето off-road състезание, което се намира е там далечината, 3,5 км. Нека изтестваме малко този камион, тъй като това е гигантски Raptor и в интерес на истината има само два камиона в играта, за които се сещам. Този Raptor и Land Rover Defender. Всичко друго са тежки джипки, но нямаме истински пикапи, като е този Raptor, което вероятно е най-якия избор, който може да направите, когато си търсите пикап. Но, тук имаме един скок, нека се засилим и да направим и така. Вижте как лети това чудовище и дори пометохме една кола, без да я разберем. Нашето състезание се намира на 2 км от тук. Нямам покрай някакви лудници. Леле. Тук буквално си откинахме предницата, но пикапа е здрав, няма проблеми. Добре, почти стигнахме до нашето състезание и якото в случая, че ще се състезаваме вечерта. Та ето ни вече до самото състезание и нека го започнем. Да видим кого ще мачкаме тук. Трябва да останем първата позиция. Това звучи лесно. Задържим първата позиция за една минута. Малко ще е трудно, приятели. Вижте този как се казва Gearbox, когато се кръстиш скорост на кутия. О-о, нашия Raptor не е чак толкова бърз сравнение с останалите коли. Какво става тук? Разбирам, че едва с толкова кола, но чак пак толкова. Но, между другото се управлява доста по-яко от Defender-а. Доста по-динамичен, което няма как смисъл. Много по-модерно ще си е. Но, е време да изпреварим всички тук. Оп, имаме известна доза недозавиване, между другото. Може би ще трябва да се поиграем с баланса. Къде имаме повече цепление на предницата или на задницата. О, видяхте ли как скочихме? Е, това беше лудница просто. Та, в момента водим. Остават ни 4 км. И още 40 секунди, през които трябва да задържим първото си място. Не звучи никак трудно. Стига да не пропуснем някой чекпоинт ни. Гледа ще стане много лошо, ако пропуснем някой чекпоинт. О, тук ще трябва да скачаме. Мисля, че нямам достатъчна засилка. О, накосам. Леле, вижте ги как летят в бекграунда. Е така се трошат окачвания. Например, носачите, някой фабричен носач, мисля, че при такъв скок ще направо стане на сол. Ще се завари сигурно на 5 места. Много ме кеф този Raptor, особено с гълв дизайна, смятам, че е брутален. Та взехме си ачивмента, успяхме да задържим първото място в продължение на една минута. И сега само трябва да си вземем всички чекпоинти и да завършим до първо място. Между другото, за разлика от Defender-а, този Raptor не иска да се парзаля много. Нямаме твърде много сцепление, въпреки че караме на върху пясък и няма как да не се парзаляме, но е доста по грипав в сравнение с Defender-а. И ето ни тук, на първо място, 2 минути и 19 секунди нов рекорд, защото е първо състезание, нали? И успяхме да размажем всички. Охо, събрахме $5,800. Плюс, не само, това не беше само от бонуса. То общо събрахме $20,000. Това е доста добре в интерес на истината. Това е кое? Трето ни състезание в играта имаме $85,000.
Това не е никак зле. Та нека си изберем един speed card. Имаме ECU, което не дава jump и nitro. Окей, нека си го сложим. И тук ще отключихме трето състезание. Но преди това искам да се отбия през Tune-Up Shop-а, който разбира се е наблизо. А, и Удо ни говори нещо. Какво искаш бе, Удо? Да, гадния The House, гадния картел. О, вижте как се пързаваме. Много ме кеф този Raptor. И е време да отидем при Tune-Up Shop-а, който се намира някъде тук, по нашия waypoint, всъщност не. Няма да спазваме waypoint-а. Чакай малко, къде трябва да ни е waypoint в интереснистната? Кво остана тук? Добре. Нека просто следваме пътя. Ще видим просто напряко от тези тук. Тази карта стално ме обърка. Искам да си накупя някои други части за пикапа, защото мисля, че стават все по-трудни и по-трудни нашите опоненти. Оооо! За малко да отнесем този приятел с лилавата кулица. Какво е това? БМВ втора серия. А не, първа. Да, за малко да го отнесем, ще стане много лошо. Но вижте колко е широк този пикап. Заема почти цялата пътна лента. И ето тук се намира Tune-Up Shop-ето. О! И за малко да кажа, че това тук е следващото състезание, но тук се състезавахме за пръв път. Така че това е първото. И сега, нека влезем в Tune-Up Shop-а и да видим какво може да си закупим от ето тук. Та, може да си закупим глава за нашия пикап, може да си закупим разни други неща. 12 000 долара. Това дали не е скъпичко? И не дава само 17 коня. Това мисля, че е малко много. Но може да апгрейднем мауспуха. Знаете ли какво? Нека си апгрейднем мауспуха и ще видим дали има някаква разлика в самия звук на двигателя. Там. Купихме си час за 12 000 долара. Kill me, please! Това стана много, много скъпо. И вече имаме 400... А не, всъщност по-малко коня имаме. Имаме 468 коня. Да. Пак е някакъв апгрейд. И може да си купим още нещо. Например, е тази глава, която ни дава джъмп и ускорение. Да, нека я купим. Нека апгрейднем малко този пикап. И без това наблюдението ми за сега е, че парите в тази игра се изкарват лесно. Но между другото, това е късия вариант на Раптора. Доколкото знам, има и дълга база, която е с пълна задна врата. И освен това може да си купиш. И освен това има ванила. И освен това има ванила Ford F-150, който е с цяла кабина. Това мисля, че се нарича половин кабина, ако не бъркам. Но с тия толкова приказки, нека отидем на следващото състезание, което се намира. Чак ето тук. Добре, имаме ли някакъв fast travel по някакъв начин? О, да, имаме. Добре, това ми харесва. Нека да цъкнем fast travel до тази бензиностанция и да състезаваме на следващото състезание. Това е следващото ни състезание, нарича се Desert Spanner. Виж този мустанг на тъмнел на състезанието, между другото. Изглеждаше доста яко. Мисля, че подобни американски мускули ще са много яки, когато ги турингова на малко. Всеки път говори абсолютно едни и същи неща. Само иска да ни закопая в пръста, да ни изблъска, да ни направи на сол. Обаче не забравяй, че аз съм човека в тритонния пикап с близо 500 коня. След това състезание сигурно ще го направим 500 коня между другото. Но нека изпреварим всички. Оп! Изпреварихме супер много хора. И... виж този голф между другото колко е широк. Кво прави тоя човек? Ле. Загубихме си чекпоинта. Не! И тук се забавихме супер много между другото. Да, нека да стартираме това състезание, защото този ни избута. Тук се занимавахме с голферионето. Взимаме този сайдбет. Трябва да ударим само 10 обекта, което между другото не мисля, че е трудно. Още първото състезание трябва да ударим 25. Това трябва да ни се стори като детска игра. И сега! Е време да дадем малко енчеляда и така от самото начало. И освен това имаме повече нитро с тези апгрейди, които направихме преди малко. Което е много найс. И отново почеха да ни блъскат. Оп, това го завъртяхме поне. Сега ще вземем този завой на дрифт. И ето ни ги всички обекти, които трябва да ударим ето тук. А не, всъщност станаха ни 4. 3. Ще намерим някой кактус, който да откинем по пътя си.
Леле, тоя Ford F-150 е толкова бърз между другото в сравнение с останалите коли. Вижте на какво ги направи. Направо наистина. Останаха ни два обекта, които трябва да блъснем. Нека да дадем малко енчелада и така. Да не оставяме нитрото да се събира. И тук сега ще вземем този завой на дрифт както си трябва. Оп! И къде са тези обекти, които трябва да ударим между другото? Но виждам някакви неща по пътя. Даже и кактуси. Което е повод за трафология, разбира се. Стига, бе! Няма ли някой кактус наистина? Два обекта ми трябва да пусна! Добре, остават ни 500 метра. Няма как да няма нещо, което може да блъснем. А, ето ги отсреща нещата. Добре. Сега. Остава ни едно нещо, което трябва да блъснем. Бум! Точно преди финиша откинахме табелата на хората, която може да види незабавен кадаванс вляво от нас. Добре, победихме и третото състезание. Това не беше толкова трудно. Ударихме 10 обекта и сега очаквам да ни даде някъде около 20 000 отново. О да. Точно 20 000. Чудесно. Дали ни малко XP. И сега нека си изберем спид картня. Скоростна кутия. Почти 500 коня ни прави колата. Дали да апгрейдам тази скоростна кутия или да я трейдинем? Нека сложим нашия пикап. Does that mean I'll have the pleasure of kicking your ass, Udo? Tell you what. Beat me and I'll tell you where you can find a derelict. Name the time and place. Значи сега ще се състезаваме срещу този Удо, най-после. Нека се телепортираме тук до оффроуд чопа и между другото може набързо да разгледаме да видим какви коли има тук. Нека влезем в дилършипнята. Ууу! Имаме това Infiniti Q60. Само че не виждам как може да направим оффроуд билд с тази кола точно. Въпреки че ще е забавно, ако сложим някакъв лифт кит или нещо. Та тук имаме John Cooper Works Countryman, който не иска да зареди нещо. Кво става, братко мой? Ха, успя да зареди. 228 коня, вау! Те неща са доста по-бавни, отколкото ги мислех. Те имаме доста интересни коли, между другото. Яко. Тук дори имаме някакви заключени коли, които тепърво ще отключаме. Това ще бъде много яко. Представете ли си Honda Civic с някакъв рали пакет? Това ще бъде брутално. Или пак Evo-то. Тук може да направим много яки неща в тази игра. Усещате ли? Но стига сме гледали коли, които в момента не може да си позволим. Сериозно ли нацепих този стълб? И да дойдем ето тук на следващото оффроуд състезание, което се намира тук в нашия ляво. Да победим Удо. Wild Steak. Само няма да ни биткаш, защото директно те газим. Та нека се състезаваме срещу Удо, който между другото май ще е с Субарото. Представете ли си ако е с Субарото? Това ще бъде интересно. Вижте колко са ни мръсни гумите. О, да. Точно с това субие нашият Удо. Ще ги разбием, ще те намачкаме. Ще разгубя спойлера и ще го сложа на... Пакяждика. Ще имаме пикап със спойлер. Между другото сме по-бързи от импрезата. Този Raptor е чудовище. Една от любимите ми коли между другото. О, не! Само няма да ме буташ, братко мой. Сериозно ли ни завъртя така? Няма да се предам. Сега ще бием тази бавната импреза, както ни падне. Вижте колко е бавен в интерес на истината. Обаче как успя да ни избута ми е малко странно. Явно съвсем нямаме сцепление оффроуд. Така ли е, на самия пясък. Тук ще минем малко напряко, ще скочиме и така. Много як се скача с тези раптори. Право е лудница. What? Това е бил някакъв UFO спотър. О да, доста пред него сме между другото. Този Удо го размазахме. Сега тук ще има скок. Скрапапа! Перфектно преземяване направихме между другото. Хубавото на пикапите и на джипарите в тази игра е, че се преземяват много по-хубаво от
релибилдвате, примерно като тази импреза. Защото имаме много по-високо укачване. Защото имаме много по-меко укачване в сравнение с тях. О, нямаме изпреварач, братко мой! Не, не, не! Не сме се разбирали така. В момента на асфалта той може и да е една идея по-бърз мен, като е доста по-лек. Но не, мисля, че се справихме с него. Определено се справихме с него. Трябва да се приготви и дереликт колата, която между другото ще билднем. Искам да... Да, между другото, тази дереликт кола, която бе спомената току-що, трябва да бъде намерена. И обмислям варианта да го направим на стрим. Така че искам да ми кажете долу в коментарите дали искате стрим, в който ще търсим дереликт коли, в който да търсим дереликт коли, или да го направим на епизод. Кофи тръкнята. Между другото, точно такова прилича нашия раптор на трофи трък. Оп! Тези чекпоинти са сложени малко кофти, но проблеми няма. Така. Да поскачаме малко. Вижте, вижте колко трудно завиваме. О, забави, забави. За малко да отидем в дерето там среща. Ай! Бяхме на косъм. Леле-леле! Видяхте ли тази импреза как си заби носа? Стана лудница. И тук сега ще направим един дрифт, е така, офроуд дрифт. Не трябва да му даваме да ни стига. Мисля, че това е последната обиколка. О, да, определено е последната обиколка. 500 метра ни остават. Нека да дадем малко енчеляда, е така, за финиша. Да фуем падатас. Малко много губихме, а? Направо го размазахме. Тайгър селфито. Мисля, че много добре справихме с това състезание. Вече би трябвало да имаме някъде към 100 000. О да, 95 000, почти 100 000. Интересно ми е какво може да си купим с всички тези пари. И естествено имаме още една спид карта. Нека изберем тази средната. Имаме блок, 6-ти левел блок, 520 коня става нашия раптор. Да, това започва да ми харесва. Но яко да се състезаваме офроуд. И успяхме да приключим тази серия и сега отключихме някакви коли, явно. Ха, имаме отключен Challenger, R32 Skyline GTR. И то V-спека, найс. Имаме естествено Silvia S13, 180SX. Чудесно. Та и сега дойде време да научим малко за тези дереликтове. Ха. О, да! Stop by the shop sometime. Maybe Rav can set you up with an engine worth a damn. Как го тролваме тежко. I'll think about it. See you around, fresh meat. We'll be here if you want a challenge. Nice. То може да се тезаваме и с тях. Всяко време, ако видим някой роуминг рейсър. Excellent. Bring it to the garage if you find it. Трябва да намерим с този дереликт. Който е Datsun 240Z. И вижте как се мъчи да паркирам този гигантски камион тук, на това малко тясно пространство. Направо е лудница. Но, мисля, че успяхме да се справим с Удо, и то доста добре. И тук може да видим малко повече информация за самия дереликт. И той се намира в тази част на мапа. Добре, интересно. Искам да ми кажете долу в коментарите как искате да намерим тези дереликтове на стрим или да запиша отделен епизод за това. Искам да ми оставите един коментар. И освен това, за следващия път ни останаха нормалните състезания, които може би ще направим с голфчето, може би дори с някоя друга кола. Кой знае? Но дами и господа, мисля това да бъде всичко от днешният епизод на Need for Speed Payback. Ако той ви е харесал, искам тежко да приплеснете лайк бутона, ей така, да се чуе. Също така се абонирайте, натиснете камбанката, станете част от Скама Squad и за вас ще си на следващия път за още скамази. Чао, чао! We'll be right back.